Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашният ден беше добър, тъй като имаме един познат фиш и един непознат. 50 на 50, но според мен е добър ден. Днеска имам 3 прогнози за вас, да видим дали ще излязат. Започваме с Белгийската първа лига, който е между отборите на Моленбик и Роял Антверпен. Според мен този матч ще е двойка. Моленбик имат последните си мачове 1 победа, 2 равни и 2 загуби, а Антверпен имат 3 победи и 2 загуби. Според мен този матч ще излезе двойка. Втория матч е от Германия, Бундеслига, между Штутгарт и Майнц. Играят третия срещу 17-я. Штутгарт има 3 победи и 2 загуби, а Майнц имат 3 равенства и 2 загуби. Според мен този матч ще е единица, тъй като Штутгарт се борят за зона шампионска лига и трябва да се затвърдят мястото. Третия матч, който съм избрал, е моя отбор Барселона срещу Гранада. Този матч според мен е единица. Би трябвало Барселона да ни допуснат изненада и този матч според мен ще е единица. Ето го и общия коефициент от трите матча, той е 3,30 близко. Според мен е добър коефициент, който иска да ги пробва. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано фишовите ви да излязат. Всичко хубаво от мен и до утре.